спирам тук на кръстовището, за да отбия в янтра, да вляза, подадох си мигач и един изненадващ удар отзад ме помети, за случай тази кола, а него го удря, другия колега го удря, тира. Две тежки катастрофи затвориха за движение два пъти днес. Главният път между Велико Търново и Русе. Пик на третата вълна. Натиска върху нас расте. Въпреки това, улиците на София не изглеждаха като в извънредна епидемична обстановка. Занзибар избра да забрави за COVID-19. Това е единствената дестинация, отворена в момента. Това е и единствената причина да съм тук. Ще има ли обаче тази амнезия трайни последствия? Това са късните новини, посветил нас в четвъртък, 1 април. Здравейте! Два инцидента само за ден затвориха днес главния път между Велико Търново и Русе. Рано тази сутрин в района на село Поликраище се удариха тир с турска регистрация и три леки автомобила. А тази вечер три тежкотоварни камиона катастрофираха в района на село Самоводене, като по чудо сериозно пострадали няма. Рано тази сутрин в района на село Поликраище се удрят тир и лек автомобил. Последва верижна катастрофа с други две коли. Повече от 3 часа пътя остана затворен. Спирам тук на кръстовището, за да отбия в янтра, да вляза, подадох си мигач и един изненадващ удар отзад ме помети, за случай тази кола, а него го удря, другия колега го удря, тира. Няколко часа по-късно, отново на главния път Велико Търново-Русе, но при село Самоводене, верижно се удрят три тира. Пътя отново беше затворен. Хората, които живеят в селата, през които минава пътя, казват, че катастрофите са всекидневие, а причината според тях е несъобразена скорост, с която се движат камионите. Те направо карат безобразно. Колко бързо карат, че просто е невъзможно. Важното е, че тук се движат с 140 км. 100 под 100 рядко. Три тира се удържат. Те е готов и още два. Той ние, защото са карали бавно. Как да ви кажа, дето често тук на правия път с голяма скорост карат те хора. Не толкова се стояне и тия се движат. И много е страшно тук. За щастие и при двата инцидента няма тежко пострадали. 10 души са задържани и обвинени за рекет, изнудване, побои и заплахи за убийство. Жертвите им са клиенти на фирма за бързи кредити. Разследващите събират доказателства, че групата е подготвила и купуване на гласове за предстоящите избори. В този офис съвсем законно се отпускат така наречените бързи кредити до 1000 лева. Днес, като видяха камерата, бързо затвориха. Търсим ги по телефона. Бързи кредити, добър ден. Докато тук сме, ме е заключен офиса, пък трябва да внасяме вноска и за това. От вчера офиса работи, но при повишено внимание. Причината след няколко сигнала на клиенти, 10 от служителите на фирмата на така наречената длъжност събирач са задържани. Престъплението се изконсумира и осъществява в момента на силовото, на престъпването към силово събиране на тези безспорно дължими пари. Нанасяне на телесни повреди, изнудвания и принуди. Това е предимно. Немало имотни хора и такива, които нямат доход от заплата, са отпускани кредити до 1000 лева срещу 20% лихва на месец, твърдят разследващи. До силовите действия се стигало, когато заради високата лихва сумата, която се дължи, се удвои или дори утрои. Всички задържани са били на трудов или граждански договор към фирмата като събирачи и са с криминални досиета. Те са и осъждани. Освен това са осъждани за престъпления против личността, както и против половата неприкосновеност. Служител на офиса все пак реши да отключи вратата и да говори с нас. Твърди, че не знае да има проблем с силово събиране на дългове. За всички фирми така казват, че всичките са лихвари и не знам си какво си, що точно при нас дойдеха да търсят проблеми. А другите фирми с какво се занимават? При обиски в домове на задържаните са намерени списъци на много хора, съдържащи всички лични данни, както и имена на роднини на длъжници на фирмата. Също част от тях било написано по колко гласа могат да осигурят. За конкретни деца има данни, че
Също така са осъществявали дейност по набиране на лица, които продават гласовете си срещу заплащане. Пострадали разказали пред разследващите, че получавали предложение да осигурят гласуване за определена листа от кандидати срещу намаляване на натрупаната по дълга лихва. Ако се съберат доказателства, които да потвърждават тези показания, ще започне и разследване за търговия с гласове. Светият синод се разграничи от поведението на архимандрит Дионисий. В отговор на запитване от синода казват, че още през 2017 година му е наложена забрана за извършване на богослужение. Оттам доплъва, че архимандрит Дионисий не може да бъде изразител на становище на Българската православна църква. Над 20 000 служители на МВР ще охраняват вота в неделя. Под полицейска охрана вече са транспортирани изборните книжа и печати до общините, а утре предстои да бъдат откарани и машини за гласуване. Полицията получава сигнали за изборни нарушения и вече има 34 задържани. В неделя полицаи ще следят за реда не само пред обичайните секции, но и в COVID-отделенията. Тези, които ще участват в подвижните COVID секции, секциите, които ще бъдат в болниците, допълнително ще бъдат осигурени с еднократни защитни облекла. Само през март са издадени над 125 000 лични карти, два пъти повече спрямо предходните избори. От вторник и дори в изборния ден ще се издават безплатно и удостоверения на хората, на които новите им документи няма да бъдат готови до петък. Има и едно допълнително решение на Централна избирателна комисия от 23 февруари, което е прието, че избирателите се допускат с изтекли документи, които са изтекли по време на извънредното положение. Денонощна телефонна линия приема сигнали за изборни нарушения. Към момента те са 144. Има някои от сигналите, които са неверни, има някои, които искат така да направят провокация към определена политическа партия или сдружение от различно общество. Сигнали могат да бъдат подавани и във всички районни управления и на телефон 112. В специално обращение президентът Румен Радев призва хората да гласуват на изборите с думите «Мислете, преценете, гласувайте, защото в неделя всичко зависи от нас». По думите му, на кого да поверим бъдещето си е въпросът, който следва да определи нашия избор. В изборния ден всеки от нас, млад или стар, богат или беден, има своя равен дял в съдбата на България и трябва да го вложи премислено, критично и осъзнато. Който не гласува, оставя съдбата на родината, своята и тази на близките си хора на произвола на чуждия избор, на контролирания и купения вод, които са печален факт от години. Затова призовавам всички вас, пълнолетните българи, мислете, преценете, гласувайте. В неделя всичко зависи от нас. И проблем преди вота. Два дни преди изборите няма достатъчно желаещи за членове на COVID секциите. Затова от Централната избирателна комисия призовават политическите сили да предложат преболедували членове на секционни комисии. Три дни преди изборите няма достатъчно желаещи да бъдат членове на комисии за COVID секциите, особено в големите градове. Затова от ЦИК се обърнаха към партиите. Да предлагат всички, които са изкарали вируса и които са предложили своето участие, т.е. явяват се някакъв вид доброволци. Проблем втори, но само за избирателите. Хората, които са карантинирани днес, утре и в деня на изборите, просто няма да могат да гласуват. Ситуацията е същата и за карантинираните на адрес, различен от постоянния и настоящия. Просто това, че вашето име и евентуално адреса, на който сте карантинирани, съществува като запис в РЗИ, не означава, че РЗИ е авторизирано да създава списъци. 465 са секциите в чужбина. Повече от половината вече са получили изборни книжа. Локдауна, наложен в някои държави, няма да попречи на българския вод. С нарочни сертификати, членовете на комисиите и хората, които са гласували, ако не могат да се сместят в вечерния час или полицейския час, ще могат да се легитимират. За 240 места в следващия парламент ще се борят 6895 кандидат-депутати. И още малко статистика. Близо 70 000 души са под карантина. За изборите в неделя в София, Варна, Русе и Благоевград ще бъдат разкрити около 80 секции за карантинирани. Срокът за назначаване на членове на секционните комисии изтича днес. Желаещи обаче на много места липсват.
В Русе под карантина са около 1900 души. Желащите да гласуват с подвижна секция с 80, с прозрачна кутия и в защитно облекло, екипът ни посещава Кристиана. Тя учи в Япония, прибрала се преди дни. Заради задължителната карантина се налага урната да отиде в дома й. Както имам правото да гласувам, не съм пропускала избори и защото това е отговорност на всеки един българин. Подвижните секции за карантинирани в Русе са три. Осигурено им защитно облекло, съответно смяна на защитното облекло. При посещение при лицата, които са карантинирани, те ще ги извикват до вратата, до входа на жилището. От РИК Русе очакват партиите да предложат кандидати за мобилните COVID секции. В София за седмица са карантинирани близо 15 000 души. Желащите да гласуват с подвижна урна са близо 1300. За тях ще бъдат разкрити 51 секции. 15 са другите подвижни секции за хората с увреждания, плюс тези 51. Разбира се, ще има и открити секции служебни в COVID отделенията. В Александровска болница ще има една секция за COVID болни и три за лежащите в други клиники. Те са включени в списъците. Ако здравословното им състояние позволява, идват в секциите и се осъществява изборния процес. Всяка мобилна COVID секция в София ще трябва да посети между 40 и 50 адреса. А според здравните власти се намираме в пика на третата вълна. Приетите в болница с COVID-19 минават 10 000 души. Заведенията на открито и фитнес залите обаче вече отвориха. Защо, въпреки големия брой хоспитализирани, здравните власти прецениха, че мерките може да се разхлабят? Отговора потърси Татяна Йорданова. Данните на Здравното министерство сочат, че 74% от леглата, запазени за COVID-болни, са заети. 71% от местата в интензивни отделения също. Горе-долу колкото се приема, толкова се изписват на денонощие, така че поне за София мога да кажа, че в момента всички болници имат готовност, имат резерв. Този резерв не е на 100% запълнен. Не зная как и по кой начин се отчита това, но мога да ви кажа, че усещането на колегите ми, които работят по линейките, тези, които сме по спешните отделения, е, че ние буквално чакаме да се освободи легло. Това показва, че системата е задръстена. От друга страна, здравните власти отчитат, че в тази вълна смъртността е по-ниска и процентът на положителните тестове е намалял почти на половина. Данните обаче продължават да се гледат с различно око. Нещата ще се оправят. Натиска върху нас расте. Според Здравното министерство, разхлабването е логична стъпка, обоснована с конкретни данни, въпреки многото заболели. Лечебните заведения се справят и издържат на ситуацията, каквато е в момента. Според доктор Кателиева, която наблюдава пика от кабинета на спешна помощ, сега е най-неподходящият момент за разхлабване. Случвало се да бъдат транспортирани с екипи на бърза помощ и да обикалят по няколко болници. Вероятността в болница, която е обявена сутринта, че има легла, ти в 12 часа да намериш свободно място, е много малко. Друга причина да се разхлабят мерките според Здравното министерство е това, че близо милион българи вече са с имунитет. А през април се очаква у нас да пристигнат още около 700 000 дози ваксини, като половината от тях са РНК. Разхлабването вече е факт. На този фон много от собствениците на ресторанти се притесняват, че инвестициите им в поредното отваряне няма да се оправдаят. В спортните зали пък въвеждат и свои допълнителни правила. Още от обяд ресторантьорите в столицата очакваха своите клиенти. Дезинфектанти, работим с маска, в кухнята работвачите си с ръкавици, с маски, всичко както е. А има ли хора обаче, клиенти? Не, няма. Притеснение, че оборотите няма да покрият разходите, има в цялата страна. Има доста колеги, които няма да отворят, които на времето, като се развали, просто нямат хубави навеси като нас. Не се знае дали след една седмица пак няма да кажат да затваряме, тъй като вчера беше пик на заболеваността. И може да се наложи всичко това, което правим в момента като усилия, да се обезсмисли след една седмица. Фитнесите също работят от днес при ограничен капацитет от 30%, както и с предпазни средства извън зоните за трениране. И макар да не са наложени други ограничения, служителите там вече въвеждат и свои правила. Да могат повече клиенти да се възползват от услугата, то е редно, може би, около час да бъде тренировката на клиентите. Големите нехранителни магазини с площ над 300 квадратни метра приемат поръчки онлайн или по телефон, като стоките могат да бъдат взети пред обектите. Клиенти вътре не се допускат.
И казус от Пловдив, местно заведение, дължи огромен наем на общината за месеците, през които не е работило заради мерките. Хората са заплашени с прекратяване на договора, ако спешно не се издължат. Случаят обаче предизвика силен отзвук в социалните медии, а различни браншови организации подкрепиха семейната фирма. От общината отговориха, че ще внесат предложение в Общинския съвет за намаляване на наемите на общинските имоти, които не са работили през новата година. Заведението за сладкиши и сладолет на Кръстина Миткова се помещава в старинен имот, собственост на общината. Семейната й фирма влага огромна сума, за да ремонтира сградата, но сега разбира, че може да я загуби заради натрупан наем от втория локдаун в размер на близо 40 000 лева. Сумата, която дължим към момента е за месец декември, януари, февруари и март, като за този целият период сме били отворени две седмици през март. Фирмата на Кръстина произвежда сладкишите, които предлага в заведението и поради тази причина до момента не е получила помощ от държавата. От 12 работници са останали само 4-ма. Аз лично от държавата не съм получил една стотинка. На писмата за помощ, които изпраща до местните институции, Кръстина получава отговор от общината, че трябва да се издължи най-късно до две седмици. И други ресторантьори поискаха общинските найми да бъдат опростени за втория локдаун, както беше при първото затваряне на заведенията. 18 години имаме общински имот, поддържаме го, градим целия си бизнес около всичко това нещо. Така че смятам, че е нормално да има някакви нормални партньорски отношения. Поради това, че бях болен и не успях да внесам молбата на време, от комисията, която беше назначена от община Пловдив, ми отказаха опрощаване на наймите за първия локдаун. От общината са категорични, че опрощаване на наймите за изтеклата финансова година вече не може да се направи. Но за текущата година има възможност. На първата сесия, като направим анализ какви приходи имаме, какво общината няма да вземе и може и да предложиме за корекция на наемите, като или изцяло да отпаднат или с някакъв процент, но това ще бъде за периода на решението на министъра на здравеопазването за когато не са работили. Над 400 000 лева са опростените за първия локдаун общински наеми. За втория до момента не се дължи единствено таксата за тротуарно право. И за ваксините. България, Хърватия, Естония, Латвия и Словакия ще получат близо 3 милиона допълнителни дози ваксини от Pfizer като знак на солидарност от останалите държави в Евросъюза. Затова се разбраха посланиците на страните членки днес. Разпределението ще стане според броя на населението, като се очаква България да получи около 1 милион дози. 19 от останалите държави ще си разпределят малко повече от 6 милиона и половина дози. Общо 10 милиона дози от Pfizer трябваше да бъдат доставани по-късно тази година. Европейската комисия и производителите се разбраха доставката да бъде ускорена, за да се помогне на държави именно като България. Страната ни изпитва затруднения заради забавянето на доставките на AstraZeneca, ваксината, от която сме поръчали най-големи количества. А Занзибар избра да забрави за COVID-19. Няма тестове, няма карантини, а тюркуазено, синя вода и бял пясък. Ще има ли обаче тази амнезия трайни последствия? Тук никой не ходи с маска. Няма тенти за тестване или вакцинационни коридори. Така вероятно изглежда раят след повече от година пандемия. Властите в Занзибар са решили да не обръщат внимание на коронавируса и за момента това няма тежки последствия. Група приятели, трима от Австрия и един от Италия, си определят среща на острова. 10-дневната почивка им струва по 1500 евро на човек. Доволни са от възможността да бъдат заедно без ограничения и притеснения. Това е единствената дестинация, отворена в момента. Това е и единствената причина да съм тук. На Занзибар пристигат туристи от цял свят. Месеци наред островът беше единствената възможна дестинация за почивка. Тази група идва от Полша. За да дойдем тук не се тествахме, но ще трябва да го направим, когато се върнем от дома. Официалната власт твърди, че на Занзибар коронавирус няма. Всички обаче са наясно, че това не отговаря на истината. През изминалите няколко месеца в местната болница са регистрирани редица случаи на пневмонии. Ресторанти и барове обаче са отворени. За тях пандемията е възможност. Според отчетите ми, пандемията не ме засяга. Точно обратно, оборотите са двойни, печеля повече пари. Опасения за ситуацията на Занзибар изразиха от Световната здравна организация.
А тук животът продължава. Ваксинация не се планира. И още от света, италианският капитан на фрегата, който беше арестуван за шпионаж в полза на Русия, е имал финансови проблеми. Това обяви неговата съпруга в интервю за италианската преса. Валтер Биот е заловен да предава класифицирани документи на руски офицер срещу 5000 евро. Заплатата му от 3000 евро не му е стигала, за да се грижи за семейство с 4 деца, 4 кучета и да плаща ипотека. Според негови колеги от щаба на Военноморския флот, 56-годишният офицер е имал нужда от пари и руснаците са използвали личните му проблеми. Рим експулсира двама руски дипломати. Очаква се реципрочен отговор на Москва. Завършваме с търсене на великденски яйца, което по традиция се състоява в Лондонския зоопарк в навечерието на католическия Великден. В това търсене, или по-точно претърсване на яйцата, в които бяха сложени празнични лакомства, участваха саймири, известни още като катеричи маймуни и сурикати. Веселата суматоха беше заснета, но за жалост никой, освен гледачите, не успя да я гледа на живо. Зоопарковете в Великобритания са затворени заради мерките против COVID-19. Очаква се да отворят на 12 април. Още новини четете в сайта ни bnetnews.bg и в мобилното ни приложение. Спокойна нощ!